Днес ще използваме примамки роботи, да видим тези роботи дали ще привличат щуките. Издават звук на рибка, която е ранена, или рибка, която е трепти и издава сигнали, да видим дали ще подействат тези сигнали на щуката. Чуйте как звучи сигнал. Ще си направим и челлендж. Аз ще ловя от брега с гащеризон, а Добри ще влиза с лодка. Да видим кой ще хване. Играеме до 5 щуки. Айде, газ! Чакай! Влизам! Внимавай с водата и с шапката! Няма значение, влизам директно, почвам да газа. Опа, примамката жужи. Примамката вече се настройва, усети водата, като им дам контакт. Дей, тук сме, трябва да мина водораслите. И влизаме. Ей, той ще затъне, ще го бия. Ей, я гледай какво ста. Штучи рай. Мятам, не се издържа. Замътило е яко заради тъпия вятър. Тестваме и Twitch Fishing въдицата. Тая въдичка много ги усеща, обаче всяко почукване го усеща. Аз по-навътре няма да газя. Тук мисля, че съм повече от перфектен. Добри заглъзна. Казах ти, че ще влезеш в бокса, момче. То е верно за ура. С субареското 4x4. Ни напред, ни назад. Оп. 1-0, Добри! На паузата, батко, изе на Ливингстъна. Не издържат на звуците. Пей им, воблерчето, пей им. Ето, лодката. Ето ви лодка. Опа, сефтето на Ливингстъна. И Twitch Fishing въдицата. Супер штуче. Значи може би са малко една идея по-навътре тия рибки. Супер рибка. Важното е, че са тука и работи. Само да не си изтърва телефона, защото тук в този матиляк е нещо страшно. Тък му се бях притеснил, но ето че рибите са тук. Може да чуете примамката как църка дори и в момента, защото е намокра. Стартираме с малка штука, но штука. Ето я пак църка примамката. Роботите работят. Воблерчето, освен че има саунд система и играе много добре. Е, няма такъв кеф. Топих си макарата, натопих си макарата цялата долу. Асенка, да ми трябва да ремонтираме зелоса, че пина вода. Ловете си от брега и манете те лайф скоп и че го. Затър. Още си в бокса на една риба съм. Излезах да видя какво става, ама. А жените искаха да се прибираме в 12. Никакъв шанс. Ние до утре дали ще тръгнем. Е, тук мъчихме, какво ли не. Дайте някакви такива съвети долу в коментарите, какво може да се случи. Гледайте какво става. Не става, не става. Няма как да излеземе от тая кал. Поне да ловим риби. Мъчихме се сякак. Влизам пак навътре. Водата е много мътна, хора. Ама като ви казвам много мътна, много мътна. Добре, че това скрибуца, да мога да го усетят щуките по-далече, иначе вижте. Вятъра направо ще ни прецака риболова. Ужас. Даже не виждам и къде стъпвам. Ще спра тук. Ето там ще пробвам в залива. Оставям го с по-дълги паузи. Поне да го чуят рибите. Пробвах и лайф таргет, обаче просто не се вижда нищо в тази вода. Ще сложа някоя от скрибоцалките. Няма как, поне звука със сигурност ще допринесе, иначе въобще не мога да видят. Вижте каква е водата, кал. Няма да видим тоя. Пак е Ливингстън, пак има саунд система. Да видим как ще сработи. Идеален, готово. Пищи. Брутален удар и се откачи. Е, тоя май ще свърши работата. Той е Ливингстън. Его как бръмчи. Той ще свърши работа. Първо мята не удар с него. Това е примамката. Е, оттам мезе. Буквално на първото мятане с това вода. Ето! Това го фанах! Това го фанах! Първото мятане на Ливингстъна! Добре, бе! Тая я хванах! Батко, тая примамка е незаменима! Тая примамка страшен кеф мътна вода! А това не се усети, що клеял на си раздруса мъжката. Давайте, направо няма какво да снимам. Трябва да си вземем после за аквариума. Трябва да си хванем, ама тая малка трябва поне да е мерна 35 санта. Пускаме обратно.
Страшен кеф. Е там, е там, е там, нека ги напарах. Земята не е валдър. Факт обаче, че взимат една идея по-навътре. Това обаче го имате на видео. Как изпляска, може би и вятъра поспря. Е там, точно е там, само метнах и веднага. Малко оставам да потъне. Тупам го два пъти, пауза. Явно да мога се ориентират по звука. Мътното и удар. Това гази идеално тук. Вижте, воблера почти изчезва, не го виждам пред мен, а съм с очила. Представете си какво има на рибите. Дано да успеем да излъжем някоя голяма. Да си хареса звуковата система. Да изфириме бас, мечо, бас. И пусне любимата песен, т.е. любимата проводка и удар. Майко, видяхте ли го това? Тая беше голяма. Следи ме до тук. До тук ме следи. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Е, тука е. Мале, тая ги сцепи. Как при мамка трябва да кажа на Добри да сложи същите. Трябва да внимавам как вадя, защото тая ме последва. Буквално до тука и беше огромна риба. Добри е намерил кой да го изкара. Аре, че си 3 на 0, майка! Добри е намерил помощ, след като сами изобщо не успяхме. Да се надяваме, че ще успеят да ни издърпят. Но пак е 3 на 0. А ходих да му помагам, иначе щех да го бия. Дано да успеем да извадиме Субарото от тинята. Дай го тука, съзе лодката. Казах ти, влизай, бреговак. Чиста схема, е на е това, човек. Три метения, три риби. Стига, бе. Да, е на е това. Капеля? Е тоа. Как или е, мак или е, не знам. Браво, бе. То е две метения, две риби и една избухна до мене. В краката ми. А? Големи има ли? Еми тази дет избухна в краката ми, беше голема и една голема ми се откачи. А верно. Тия дет извадих беха писци. Е, Саше ли? Получи се! Получи се! Добре, че е човека с фронтерата, че се го беше ме укъсали тук, не ще си тръгнем. Не, че е лошо, имайки предвид как кълве. Много благодаря! С това стана супер лест. Излезнахме. Хайде, попътен вятър. Още две и си победен. Още две риби и бият Добрия. Той дори не е влезъл във водата. Ще е доста лесно. Така че по някой път и да си от брега си има предимство. Влизаме. Нямам търпение да мятам. Направо мятам. Оха, штукарски рай. Оп, удари, удари. Удари. Аре бе, три. Три куки са бе, човек. Тук обаче ще върта така, защото миналия път направо излезна. Да, много. То хем бляска. Хем бляска, хем издава звуци. Правим по-дълги паузи, така че да може да чуят звука и да се ориентират поне по 5-10 метра. Защото в тая матилка видимостта е 23 санта хора. Те не могат да видят нищо. Факт, че с лодката просто ще има по-голям периметър, който е за облавяне. Аз докато съм тук, съм малко като стотист. Мая риба. Мая риба, но се заби. Пати кефа е с тая въдичка, хора. Опа, штучи. Хубаво штучи. Опа, бейбис, бейбис, по-навътре са риби. По-навътре са, но тая е четвърта риба. Добри го бия, със сигурност. Е, тук имам един топ уред. Само секунда. Да видим, църка ли, църка ли. Опа, фуе със штуклета. Фуе със штуклета. Чакайте да направим една снимчица. Ето го. А тая доста е преяла. И въпреки това усетила саунд системата. Дано да оттихне вятър. Аре, баба, баба! Първата хубава риба! Е, тая хубава вече! Ооо! Първата хубава риба! Заорах и дойде в... Опа! Първата хубава рибка на Ливингстъна! Браво, бе! Е, това вече е рибок! Заорах в земята и ме взе. Първата наистина мерна хубава риба. Не взех кепа и ще бера ядове. Обаче воблера е с три тройки и не прощава. Това беше добра риба.
и с тая риба бия официално добри на нула, време е да се качвам в лодката. Човека още не е пуснал, аз вече ги натупах 5 риби. Добре ли? Супер рибок. Да го връщаме обратно. Е такива, ако такова правят страшен кеф. Такива риби по 6-7-800 грама кило. Супер. Значи тътрех буквално долу под дъното и тогава ме зегата гацка. Его добри, чак сега влиза, аз съм на пета риба. Сега искам да пробвам след това нещо. Син прозрачен Ливингстън, да видя дали само по звука се ориентират. Е така тръгнах да драпам по дъното и тя удари. О, хубаво е, че вятъра оттихна. Оставаме малко да задействаме саунд алармата и почваме. Его добри! Ей, откачи се! Пак на същия! Напънах я много тая, беше хубава риба. Сега много ми е любопитно да видя в тая мътна вода дали действа само саунд системата. То това направо се топива водата. Те всичките са се разцъкали са тук. Чувате ли? Всичко живо пее. Точно кутията с Ливингстън се е намокрила и всичко живо пее. Искам да пробвам на този прозрачния цвят. Ако на този прозрачния удари, значи се ориентират само по саунд системата. Защото това е воблер за изключително бистра вода принцип. Просто ще му правя по-дълги паузи, за да не мога да се ориентира, че тук и къде се намира. Его, сметалния повод, съспендър. Перфектно. Това да те взимам ли или тука да те остава? Аз тука съм си добре. Пет риби. Влезнай лодката, оплаши рибите на целия гьол. Чай излезна някъде по-натам, по-наплитко. Ето го идва и добри с лодката и се отправяме към другия бряг да видим какво ще се случи пък там. Добре, че е чичито с джипа, ако бехме на някой пробит гьол. Трябва ще ходим до селото да викам някой избягър. Направо бехме загубени. Чакай се. Какво от тебе? Ливингстъните са се разпели. Екстра. Ай, сега трябва да хванем 36 см щукле за аквариум. Хванах, опа, и тая от хуите. Я да видим дали ще има 36 см. Тук са, бе, чакай, стой, не бързай. Не бързай да атакуваш, въпросът е, оу. О, да, тая от хуите би банки. Ето го, ей, тая ще има 36 см. Перфектна за аквариумчето. Тая я прибираме. Пробах и другите примамки, обаче в тая матилка си искат саунд системата. Е, това е много важен инструмент. Особено за штуки, като ще. А този инструмент е гумиран и е на топ цена, такъв пистолет на мустат. Може да го намерите долу, ще сложа линк в описанието, ако няма такъв лъв. Фрая! Ей, заради тъпата камера се откачи. Затествах на добри мега сета, да и вини ти, чисто ново. 4.18, твичва перфектно SA100 Ливингстън белия. Първо мятане, така за скрибуца, страшен кеф е човек тая въдица. Нищо общо с моята. Това такъм го делат 1500 лева от моя. Ела ти кеф. Бие ли те точите? Направо ме удари ток. Е там, е там в платото. Е там в платото удари. Не трябваше ми даваш да я тествам. Удари на Twitch Fishing воблера. Добре бе. Ей, ще... дай, дай, сменяме се чист бат. И батко, как си я засекал? Като по учебник. Само пази хрилета. Бе, изкъртил си и джуката, ще й трябва време да зарасне. Ай, не знам дали има 35, 30. Да бе, човек, вземе все едно от явно саунд системата. То беше дълга пауза от 10 секунди. Оп, тая е малко по-живичка. А, е тая идеална за Twitch Fishing Shop-а. Тая вече е имерна. Удари ли те? Поудяха. За мътната вода Ливингстънчето ги пръска. Гол след гол. Та аз пробвах и на това. Пробвах ератика. Пробвах минало и ми исках да ги пробвам, да. Мътничко им. Мое нещо да не съм оцелил момента, ама факт, че това го взе, бех забрал воблера във водата и само ми се едно съм на плувка. Тъка, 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 тъка. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Сто воблери с тая въдица. Поръчай ми на мен една. Абе, тя нали има една едноделна... Не, не, една едноделна басфорска. До 18, нали? 15. Ама не бе, става бати кефа, бе, човек. Как се усеща и тая риба?
Айде са петицата. 5 кила. Айде, айде, рети, рети. 20 кило с Monster Spike. На 10 малки една такава килце. Така ли? Да. Добре, значи ние сме на към 10 малки. Е, нема, аз извадих килцето. А те са борбени. Борбени са, бе, да. Виж как се усеща на тази водица, как я сгъва и... Ма добре, бе. Екстра, екстра, екстра. Не ти казвам, с риба се държи добре. И Евата е почти същата. Бива! Извадих воблера е там и само я видях как се вратна зад него. И викам, мале, и е тука като тучнак, видели как го изтърбуши. Направо го изяде. Това беше добро. И ти го видя, а? Това беше красиво. Точно викам, какво става ти викаш, майко, майко? Ма във водата ми се видяла голяма, брат. Айде, връщаме рибката обратно. Хора, последва ми бяла рибка. Беше е така много дребна, обаче факт, че последва. Няма празно мятане, винаги се случва нещо. Сега поне гела стана тепсия и се виждат нещата. А и тука с лодката, сега като е тепсия, виждам какво излиза, какво влиза. Чай да не срещнем тояги. Браво! Ей, как те изстреля! Нищо записахте. Има ли го? Има го само как. Я да видя. Ти реши да заложиш на вибрация. Слънчо. Пак добра. На вибрация и то виж как дрънка. Да. О, пак ли бе? Тук е, тук е. Браво, аз не съм спирал да записвам. Браво, бе. След предишната. Оу, штуци. Добре. Виж какви са малки, а какви са борбени. Борбени са много, бе, наистина много набиват. Това ще е секо метър леко. Да. Опа. Секо метър е гол. О, тая тежи, майка, тежи. Въдицата ми е много хубава. О, ма тая е хубава риба. О, ма не е, и тая не е за акваторията. Върте, върте. Просто е нечестно. Направо е нечестно, всяко мятане риба. Трябва малко фейерплей, иначе не е честно. Това воблер за бяла го дават. Гълчанка, бе. Не, тая е за аквариума. Кай честно. Тая е перфектна, мога ти кажа, за аквариума. Тука ври от риба, човек. Идея си нямаш колко хищник има това. Искат си, звука си искат. Саунд системата. Ей, хоп. Ей, как го е вързало на възел това щукле. Тежка перфорация. Аре бе, ще дойде и баба им. Ще дойде и баба им рано или късно. Ливингстъна как е зашил в корема, в гушата и в устата. Безпощадна примамка. И на голямата ще направи същото, когато дойде. А сега го чувате как църка. Цик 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 цик. Не има направо и... Не им дава шанс просто тая примамка. Първо мятане. Викам, аре сега ще обърна пак на воблер. Първо мятане, буф. Аре да я връщам. Тя е кът докосна водата и си изстреля. Няма това джъркмастера човек. Не му издържат, въпреки че са малки направо. Мани системата, ама си играе добре. Okay. Гепи ли бе? Да, бе, но нека много малко. А? Белчанка е. Беладжио, беладжио. Затова е примамката, това пащаш. Как се казва тази примамка, бе? Добре, това е с тия къде са... Голден Шайнер. Голден Шайнер с Румен Дес. Ето ги обрахме с Румен Бакис. Нищо вчера. Поставихме клип от Искара и... Вчера дойдоха. Да. Заредили сме. Те хората искаха тогава след клипа да си водят костури на Искара. Заредили сме. Има и нови цветове даже. А размери? Не. Само 50. 50 е това. Иначе има в магазина 70. Хора, може да намерите първите ми снимки от излетите. Сега ще публикувам от този излет на момента в Fish Surfing. Fish Surfing е приложение, в което адски много българи сме се събрали и качваме снимки. Много от снимките не може да ги видите изобщо нито по Facebook, нито никъде, нито по други групи, нито по Instagram, именно защото там има коментари, а хората стренат от коментарите, докато във Fish Surfing има страшно комюнити и хората си качват с кеф, не са разрешени месарски снимки и супер много колеги може да видите там, където ловят и споделят къде ловят, което най-вече там може да видите на каква примамка, може да напишете кое ви е любимото място за риболов. Също така има и базар, в който редовно пускам неща, примерно, които струват 100 лева по 1 лев. Правя го като игра. Сега ще пусна един воблер на Ливингстън. Тези жужащите, може да чуете как жужи, ще го пусна точно за левче. Така че отивайте, дръпнете си приложението, ако не сте го направили. Очаквам ви и ще спечелите примамка робот, която е от успешната от днешния излет.
Направо ги смазахме на него. Сега те първа чакаме да излезе някоя по-голяма баба. Може би след обяда, може и да нямаме тоя късмет, но поне си направихме кефа, фанахме буквално 50 штуки тука. Има доста идеи, които може да видите, примамки, хора от различни държави, то повечето са европейски, ловят такива подобни риби на нашите, 90% са сходни, така че отивайте, вече има и форум, там може и да обсъждате вече с други колеги. Ай! Ай, напускам кораба, майка, аз отивам при жеравите, да видим какво ще стане тук, по брега. Ти отиваш да боцкаш рибки, тук става дълбочко. Ай, успех! Айде на тебе! Пробай е там при жеравите! Стоям на дълбокото за 5 кг. Айде, аз ще я дебна като дола към брега. Тук като газя хора, уха, тук даже е доста дълбочко. И чантата ми гази, трябва да влезна малко по-към брега. Сега ще се пусна е към ония места. И другия вариант е да ходя там при жеравите и при кравите. Има там, дето се пуска реката. Сега ще се пробваме тук да видим какво ще стане. И след това ще ходим на там. Хвана ли бе? Тука е! Тука е! Никой да не мърда! Гледайте хора, каква красота е в момента. Ето там птиците кръжат. Гледайте, уникално. Това е някакви бели чапли са, не знам който знае какви са тия риби, обаче вижте облаците. Красота! Тук е бая дълбоко. Е, тук във водораслите трябва да видя просто къде са и да ги тествам. И да не пропадна в някоя дупка съответно. Сега ще прегазя е там до кончетата, до мустангите. И ще се пробваме там да влезна, имаше един ръб в един залив, да видим там как са рибите и дали кълват. Уникално, уникално преживяване. Хванах може би над 40-50 штуки. За съжаление само една така хубава мерна в началото и сега ще видим дали ще излезе пак. Добри отиде там към чакалите да провери. Аз ще ги дебна тук. Разделихме се. Така ако тръгна тук рибите, аз ще му кажа, ако той там набара нещо, той ще каже да видим къде са точно рибките. Много злобни щуклета бият зверската. Удари ви изтървах. Сега ще влеземе е тук доста по-надълбоко и ще го бия и ще тръгне по диагонал към онази коса. Вие ми при добри май не се случват нещата и тук нещо скри се слънцето и заглъхна работата. А, дали бяха удари това или просто туфи водорасли? О, не бяха туфи! Не бяха туфи! Ето я бе! Ето я бе! Това го имате, това го имате лайф, бейби си штукче. Много злобно удари това бебе. Ей, това е дано за пара. Избяга с 300. 68 штука за деня, направо изкъртване. Малки, малки, ама такъв кеф не съм си правил, затова взех Black Force, оставих Twitch Fishing въдицата, понеже рибите са малки, но е тук ги набарах, сега тук ще ги търсим. Слагам сега Livingston, да видим по-големите дали ще излезат. Тук явно си е някакво магнетично място, защото толкова много ги привлича рибите, точно е тук. А видим дали ще се включат големите батки. Забих я, забих я. Оп, дали бе? Да, да. Най-накрая хубава риба. Най-накрая хубава риба. Да. О, леко, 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 защото аз съм с 0.20, забрах, че съм без метал. А, не. Просто върват е така по диагонал ми се гмуркат и... Но действително става беше по-хубава. Втора. Значително доста по-хубава рибенца. Искам да ми църкаш и да ми донесеш голямата 5 кг риба Jerkmaster. Тая штука, майко, това го взе на паузата. Тък му тръгне да правя две крачки и това на паузата явно му е изцъркало и направо го взе. А воблера беше във водата, буквално пред мене хора. Не, няма такъв кеф. Няма такъв кеф. Факт, че воблера работи зверски. Jerkmaster-а просто работи хора. Просто си работи този воблер.
дали с саунд система или без саунд система, Jerk Master-а ги смазва, а не е по-скъп от японските воблери. Опа, това удари буквално на пазата. Добри, на колко риби си? На 4. Лъжеш, една не си извадил, видехте. Наблюдавам те, лъжец. Ела си ти на спота, е тука са. Тая ме зее така, докато ходех, брат. Върву си, хода си, по едно време само усещам как ми кълве. Ето пак, опа, 4. Слагай да им църка. Слагай да им църка, нали чу хората какво са казали. Беха фарали една риба от сутринта. 60 на 1 за Jerk Master. Айде, баби, излизайте. Трябва да му смена чистотата, да привличам бабиците само. Откак слезнах от лодката за 15 минути 3 риби. Добре ли? Хвате на тоя, куките верно са безпощадни. Так му извадих и кръм назад при мамката, следеше я буквално до мене. Така щеше да се нашие само и да я вземе. Как ме следеше? Нека не натам отиде. Пак беше дребна да е. Ама направи кеф, защото буквално само извадих воблера и тя изкочи над водата. Айде, пак тръгна се. Ама и този път е дребна. Направо ги разбихме. Беби се. Аквариумен пайк. Най вървеше като беше тихо времето и като беше слънчево. Чопа ги от брега от водораслите. Е, тая се откачи. Е, от тука ги дърпам. Лува ги зад мене, човек. Между туфите. Тук минавам, буквално рибите са зад мене, аз съм минал зад тях. Навътре спряха да кълват. Това се личи там по лодката при Добри, а почнаха е тук. Хоп. И почнах да ги тупам. Ето, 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 видяхте го на лайв. Няма лъжа, няма измама, поредната. Сега ще обхода така брега, щом така зима, това че за съжаление Ливингстъна няма как да го ползвам тук, понеже е много плитко. Чакаме едни примамки от Ливингстън, които газят на плитко на Monster Mike. Един от най-известните ютубери в щатите и с нетърпение ги чакам, защото приличат много на Pointer SSR. Той не е глупав, знае какво да направи, точно газат плитко и са перфектните. И с този звук в тая тина ще ги смазвам. Сега ще сложа е тая слънчевката да видя как ще се... как ще сработи и тук, и тъй. Изгубих си примамката. Ама нещо явно не съм затворил карабинката и примятането лекто. Я метнах некъде е тука, братле. Е, тук съм сигурен, че газиме в штуки. Опа, опа, ето я. Знаеш как хубаво плува слънчевката отгоре и се вижда като плувка. Слънчаки са е топ. Опа, удари. Оу, имам го и на камерата тоя шот. Айде, ела, бейби, хоп. Супер пайкче. Бебешана, ама така натресе и на тази въдица си е страшен кеф. Black Force и Life Target. Продължиме напред към храстите, тук ще облува. Майко! Това видяхте ли го? Това го има на камерата, как излетя. Буквално излетя след слънчевката. Извадих слънчевката и тази штука излетя, буквално излетя. Майко мила, добре, че го имаш, а това не ще ми го поверят. Това се случва за трети път. Рибата буквално излетя зад примамката, скочи с... видяхте. Все едно скочи по лолка. Майко, майко, майко. Това го има, язве. И това да ви се случи пред очите е не нормална работа, без значение колко е голяма риба. Скочи на един метър от мен буквално, щеше да ме удари, бати кеф. Невероятен риболов лично аз. Много си изкефих, надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате и да щупите бутона с крак. Ето я. Пак по същия начин този път направих две обиколки, е така зад мене я заобиколих и удари. Просто се обиколих целия е така около мен.
Само сетих почук, почук, почук и я взе. Просто обаче размера си има такъв. Ще я седа. Заснех я как скочи пред мене. Оу! Оу! Не даде да падне, брат. Оу, тая беше и по-живичка. Потегава. Потромава. Та е напълнила и стомахчето. Е, глътнала е нещо. Айде, момиче, тръгвай си, свободна си. Тя дори не е разбрала, че съм я отпуснал. Айде, хоп. Направо ги изкривих с малкия слънчак. И го върта бавно, за да минава през туфите. Опа! Лайфшот, бейби! Лайфшот, бейби! Пайки си, мо! Една идея по-живичко, ама не баш какво трябва да бъде. Оу, това ще ще ми забие куките в устата. Аре, за бато, приятел, че тая ми е 60-та риба си. Страшен кеф правят, поне с Black Force се усещат перфектно. Тук мога да не спирам камерата. Чай, че не разбрах какво стана, викам лекова. Трагна като риба, после се заплете, после фанава водораслите и си викам това не го фана, некоя по-голема риба, ама не. Не успяхме да хванем трофейната риба, обаче се размазахме. Хванахме около 100 щуклета, беше невероятен кеф. Пръснахме се и най-вече видяхме, че устройството на Livingston работи, когато беше най-голямата кал сутринта от вятъра. Се сцепиха щуките. А ти я хвана на рибка? На жива рибка, даже я в устата. Да, на рибенци. На жива рибка, я? Да. И клатушката в устата. А я каква клатушка си намери? А тя какво е скъсала на някой? Да, не, бе, виж с метален повод, бе, човек. Отгоре, такъв ме обаче, бил възел. Обаче с някакъв нефелен възел. Да. Като тя е засякал, се е скъсал явно. Да. Срам да ти скъсаш тухле 20 сант. Да, 25 сант. А ти с какво си, с някаква корда? Нещо съм вразал, аз не съм много рибар. Той баща ми е рибар. А, ги тупаш на такива малки каракутки. А малките каракутки откъде ги хващаш? С такива пето, като пръкна във водорасите и ги... Много излизат така, като ги плеснеш с... Във водорасите. Стави, Сашо. Айде, добре. Хвани малко си нахраниме рибите в аквариум. Да, пустиш на баса. Да, верно да пусна на баса. Я верно ми хвани малко. Аз това си помислих като... Я. Добре! Имаме мисия, бако! Един кеп, 10 каракутки. Би трябвало да издържат. Те умрели, ще ги взимат. Па аз го познах по форма. Ето. Не си такива фактурно си гледам. Шарковец. Е, баси, човек. Да, гледам го, че по-едричко шарковец. Аре, шарковеца го връщаме, а за другите останете, защото ще храниме явно рибите. Рибенца да искаш, ако е за стръв идеално. Супер, супер, супер. Да, давай вие се вземи, човек. Имаш тук една малка царичка вътре. За много време, да. Пристигаме точно на време в Twitch Fishing Shop-а да пуснем рибите. Да, видиме дали са оцелели. Хоп, топ. Мерили сме ги да са над 35 сантиметра. Да, албинозна. Добър, гледай, гледай, как туп. Направо ги хваща. Ай, как взе. Напълни устата. Слънчака полудя. Иска и той. Обаче водата е перфекшън. Айде, но да оцелее тази штука. А тия чопват люстри. Кефала и слънчак. Това е много бавен. Той това изяде всичко. Гледай, Христо. Просто пускай. Гледай белата какво направи.
Видеото, ако ви е харесало, не забравяйте лайка, абонирайте се, а ако се интересувате от някой от примамките, може да ги намерите в коментарите или някъде ето тук.